И така, здравейте! Ето, че започвам менеджер мод с отбора на Ливърпул на FIFA 13, първият клип от новия ми профил. Така, Англия, Ливърпул. На професионал за сега, 5 минути. Анфилд. Няма да сме от първия сезон в Лига Европа. Ще опитам да се боря за това. Така. Менеджер. Ники. Новаков. Така, България. Този епизод ще видите трансферите. Между другото, следващия епизод, който ще бъде от менеджер мода с Ливърпул, може да се забави така. Може би няколко дена, може би седмица, тъй като ми е щупен пръста и няма как да играм FIFA и затова мисля някакви начини с самата шина, ако мога някакси да играя. Въпреки че ще ми бъде малко трудно, така че ще се забави втори епизод, докато измисля нещо. Надявам се да измисля. Така. Ливърпул. Така. Сега ще видим първо от кои нямаме нужди играча и ги освобода. Пусна някой за трансфери и така нататък. Да видим сега. Sell players. Да видим. Бурини. Джак Робинсън, Себастиан Клатес. Може би и Мартин Гели ще го пуснем за трансфер. Може би и Дони. Тези двама може би. Кой още? И Клатес може би. Себастиан Клатес. Точно така. Сега ще видим кои ще взема. Значи едното ми предпочитание е един доста млад играч. Сега ще видите кой. От Испания. Така, гледате. Барселона Б. Рамалет Кастилия. Сигурно се досещате. Сега ще го видите. Ето го, Жесе Родригес. Напоследък много хора го взимат. Много стабилен играч. Казват, че е. И аз ще пробвам да го взема. Само на 19 години той. Жесе Родригес. Нека има още някой да ви да взема. Рамалет Кастилия. Нека видим и от Барселона Б. Дали ще ми хареса някой. Сержи Гомес. Луис Алберто. 19 години. Не. Добре, сега ще видим. Бях харесал един играч също от Championship. Нека видим. Уотфорд. Милсбъро, Лестър, Лийдс, къде беше. От Бирмингъм, не, няма да сменя вратаря за сега. На първо време от Кристал Палас. Също едно много добро попълнение, извинявам се. Уилфред Заха, да, който в момента, доколкото разбрах, Манчестър Юнайтед са го закупили, но са го оставили под наем в Палас до края на сезона. Така. Може би ще потърси един централен нападател, който да замества понякога Луис Суарес, тъй като той не може да е непрекъснато. Напроче нямаме друг така опитен централен нападател и ще ми трябва. Затова сега ще видим с какво разполагаме в трансферния пазар. Може да не е чак толкова силен. Сега ще видим Николас Бернер, не. Боди Замора, Никита Йович, Шамак, Петрич, Петър Винги,
Ерен Дердиок. Може би Дердиок ще опитам да го взема. 8 милиона. Ще му дадем 11 на Ерен Дердиок. И още едно попълнение ще опитам да взема последно. Мисля. Няма да имаме пари за тия имени. Всека е хон. Няма да имаме пари за Аубамеянг. Също много разпълнение, но мисля, че няма да имаме пари за него. Все пак ще пробвам да го взема. Ще дадем и Стюарт Даунинг. Раднява да видим. Ами да, това общо взето мисля, че ще бъде. Ще опитаме да вземем. Мисля да пробвам още един играч, който мисля няма да го дадат. От висшата лига артилеристите става въпрос за Тил Уолкът. Наистина много съмнявам да го дадат. Все пак ще пробвам. Нека видим къде е Карл Дженкинсън. Изглежда съм пуснал, нека видим. Саняка Сорла, ето го Тил Уолкът. 12 милиона. Много пари. Може ще го оставим за план там. Да. И сега ще имаме с кой ще подпишеме. Така. Хофенхайм не дава Дердиок за толкова пари, значи ще им дадем 12,100 и ще им дадем Джак Робинсън. Един долар, така да се каже. Хосе Рейна ни го искат, Наполи за 10 милиона. Няма как на първо време да го дадем. Хосе Рейна, опитен вратаря. И нямам друг. Като цяло до тук, Кастили ще го дадат. Жесе Родригес няма къде да ходи. Ето така ще го сложим Жесе Родригес. Може би той ще бъде първото ни ново попълнение. Кристал Палас, Заха. 25 000 от C8 дори. 15 в първия състав ще го наложим. Мисля, че добри попълнения ще вземем. Успеят. Ако подпиша с всичките, разбира се. 5. Пиере Емерик Аубамеянг от Сен-Етиен. Един от най-добрите играчи на Сен-Етиен, мога да кажа спокойно. Хофенхайм отново не дава Дердиок. Не. Няма как да им предложа повече. От 12 милиони 500. Просто бюджета ми не го позволява да им предложа повече пари. А искат Мартин Кели за 5,500. Даваме го. Мартин Кели за 5 милиони 500 на Уест Бромич. Албион. И сега ще видите кои ще вземем още. Продължаваме тук, малка пауза имаше. Жесе Родригес, подписваме с него. Виждате, първото и много попълнение Жесе Родригес от Реал Мадрид Кастилия. Вторият състав на Реал Мадрид. Сега ще видим обаче кой още ще вземем. Уилфред Заха и с него подписваме. Така. Аубамеянг. С него ще подпишем. Ето, че вече имаме 3 нови попълнения, нямам вече пари между другото. Да. Това ще бъдат тези нови попълнения. И да, това ще бъде за този епизод. Очаквах следващия, който надявам се да е по-скоро. Да измисля някакъв начин. Дони ще го дадем нас на вила за 625 000. И да, очаквах следващия епизод, който ще ви съставят и първите мачове. Чао!